В това видео ще направим горе-долу един обзор и прогнози какво ще се случи 2026 година. Започваме с това, че от утре лев няма да има. Това какво означава за обикновения човек? Абсолютно нищо. Какво си мислите, че означава? В смисъл, какво се променя? То инфлация си има. Но реално просто сменяш валутата. Генерално валутата е важна за държавния суверенитет. Ти нямаш глас над това. По принцип. Тоест, какво се случва с еврото? Влиза държавата, общо взето изчезва като държава. Влиза в режим на споделен дълг с целия Европейски съюз. И това е цялата цел на този Европейски съюз, точно тази интеграция към един човек, който е недемократично избран, защото Европарламент, ако си мислите, че нещо прави, той нищо не прави. И общо взето целта на цялото нещо, на тази интеграция, на това махане на суверенитет, е да се изземат двата ресурса, три, които са на суверена в тази държава, в случая в България българите. Та, какво имаме? Енергия, вода и земя. Общо взето. Земеделието, там токовете и водата като ресурс за поливане, охлаждане и така нататък. Та, това е което следва. Дори да не е тази година, ще има поетапно преминаване на тези ключови ресурси към глобалистите. Общо взето. И така като гледам, аз имах някаква надежда, че с толкова много хора излезнали по площадите, може нещо да се направи, може по някакъв начин да видим добрата страна на нещата, но не го виждам как ще стане. Забелязвам от нашите статистики, които тръпваме за хора, които биха гласували, че влизат по 5 човека на ден при 20-30% избирателна активност. И общото няма надежда. Икономиката се движи на паразитиране и това е. Вече не се движи на продуктивност. Даже не знам последно кога се движи на продуктивност, често казвам. Може би през индустриалната революция и Хенри Форд, като се е правил колите. Но сега няма. Всичко е скам. Общо взето. Какво ще се промени за обикновения човек? Обикновеният човек става много по-беден. Защо? Защото цената на всичко се вдига. Това не е резултат конкретно от еврото, а от това, че нямаме механизация на труда. Механизация на труда, за да имаш, трябва да ти е ефтина енергията. Тук нямаме ефтина енергия, защото нямаме АЕЦ, общо взето. Света се движи към това роботи да вършат всички професии. Мисля, вече виждаме как самия робот, който е в облака и компютъра, върши всичките чиновнически професии, които трябваше да се случва нещо с мишка и клавиатура. Нали така? Много хора не го осъзнават това, мислят си арогантно, че са спасени, но ако сте си говорили с хора, които си търсят работа последните 2 години, положението е ужасно. Има фалшиви обяви, които никой не наема хората. И това се създава едно изкуствено усещане, че някой ще ви дава заплати, с които да се поддържа инфлацията. Това няма да стане. Единственият начин е ти да имаш някакъв бизнес. А да имаш бизнес в момента е много по-трудно от преди 10 години. Какъв бизнес ще направиш? Да се замислим. Какво мога да правиш? Има общо взето 3 сектори. Някаква преработваема, взимаш нещо, го преработваш в друго. Имаш чистата индустрия, където купаеш нещо или създаваш нещо. Нещо покълва. И имаш услугите. В България главно всички работят в тези услуги. Мисля, дали ще е IT сектора, банковия сектор, всякакви сектори, хотелиерство. От това най-бързо ще изчезне услугите с мишка и клавиатура. Защото вече виждаме как машината ChatGPT за 50 лева на месец прави всичко. Замества около 15 човека. Един оператор, който върши работата на 15 човека. Той ще е добре. Но няма да получава
стандарта на 15 човека за 30 минути работа, както е в момента. Защото имахме един много дълъг период на паразитиране над САЩ, в който ни използваха като локация за тях ефтин труд. А ние правихме геоарбитраж на цените в Европа. Конкретно в България, където бяха ниски, защото ние работиме с синергия с Турция. Нещо такова. Горе-долу нещо това се случваше последните 10 години. Това малко по малко ще изчезва. И ако до момента си имате сигурна работа, да се надяваме всички, че няма да ви уволнат. Защото това, което се наблюдава, ще уволнат всички хора, които работят към американските компании. Защото американските компании ще си направят схемата с един човек да върши с изкуствен интелект работата на 15 души. Масово няма да са нужни големи екипи. И би трябвало да има безработица, което е кофти. Другото нещо, което създава този изкуствен интелект е, че самата сладка индустрия, която ние имахме, това да може да изнасяш информационен продукт, софтуерен продукт или било то, каквото и да е, към чужбина, и вече го няма. Няма го, защото влизаш в глобална конкуренция с индийци и африканци, които по принцип са по-глупави от нас, по-не разбират английски, не са толкова добри математици, но писането на промптове всички го правят еднакво добре. И съответно те се изравняват съзнания с нас, с украинците и другите хора, които използваха този геоарбитраж на знания. Така да се каже, мозъкът ни че е по-добър. В момента изкуственият интелект направи мозъка на индийците, пакистанците и африканците равен на нашия, което намалява възможностите за информационен бизнес. Аз лично, след 5 години, мисля да се занимавам с земеделие, може би, защото е готино, имаш си храна, вкусна храна, защото почвата не е хубава. И тук идват проблемите, че ние не сме планирани за земеделие, генерално. Или дори да сме планирани, първо е планирано да се вземат всички земи чрез пресушаване. И максимално блокирането на водата, която ти трябва за да покълне нещо. Ние семената ги имаме, би трябвало да имаме много хубави семена, но нямаме водата, тя е блокирана на геополитическо ниво. Което, между другото, аз се надявах, че тази вълна от протести би била позитивна за такъв тип промяна и взимане на суверенитет обратно. Но след като гледам данните, след като гледам апатията и какво се случва, съм по-негативно настроен за това. Тъй, че може би и това няма да се случи. Остава строителството по принцип. Но повечето хора, които благодарение на IT индустрията, която създаде средна класа, която можеше да плаща доста за ремонти, си мислят, че тези цени ще останат, когато IT класата се премахне и няма кой да ги плаща тези цени за ремонти, жестоко се лъжат. Нещата са доста навързани. Плочкаджиите, ако си мислят, че изведнъж ще станат много богати, няма как да стане, защото нещата са навързани към кой ще ти даде тези пари. Като няма кой ти даде тези пари, се така колкото ти е, каква цена на труда искаш. Нали имаш предлагане, защото е по-лесно да изкараш една заплата в офиса, да си пиеш кафето и да дадеш на майстора да ти свърши работата. Това като приключи, ще приключи този икономически арбитраж на цените. Политическата обстановка не знам дали да коментирам. Като цяло няма надежда, но искам да ви кажа нещо. България има брутен вътрешен продукт 200 милиарда.
2,5 милиона човека гласуват. Като разделиме 200 милиарда на 2,5 милиона, получаваме 80 хиляди лева. Тоест вашия глас струва 80 хиляди лева. Това е да отидеш да гласуваш, струва 80 хиляди лева в суверенитет. Държавен суверенитет в момента в индустрия и така нататък в икономика. И аз не знам какво да кажа, за да гласуват хората, те пак няма да гласуват. Апатията е много висока. Липсата на желание за сдружаване, така да се каже, е също много високо. И не знам. И тук съм скептично настроен. Ще се случи на следващите избори, ще се случи това, което се случи. И на предните общо взето. Имаме си една държавна администрация, която не работи в държавната икономика. Те работят на заеми. И затова са добре, защото те просто задлъжняват държавата. Но пък са много по-стиковани от работещите хора, които работят в реалната икономика и създават стойност. Така че тази група хора, която не работи в нормалната икономика, както виждаме в Европа, ще продължава да печели. Няма... Знам, ние се опитваме да правим някакви неща. Виждате, там правим някакви колаборации, но аз, което виждам от моето лично влияние е по някакви 5-6 нови човека на ден, което няма никаква стойност, не е някаква масова мобилизация да има 100% избирателна активност и масово обединение от към някакви нови правила. Примерно ефтина енергия, повече вода и земеделие. Някакъв тъп план, който не е толкова тъп, но няма обединение към него. И от тази гледна точка, какво мога да направи обикновения млад човек, дето и в момента прави? Отидеш в Дубай или в Тайланд, общо взето и си живееш добре. И си правиш геоарбитража с електронните услуги. Това ти е спасението. Следващите няколко години, ако можеш. Геоарбитража, Тайланд, Бали, Дубай и така. Може да се пробваме да постигнем 100% избирателна активност, да си поставим 3 приоритета, които са много вода за земеделие, ефтин ток за производство, тут даже 2 може. Няма нужда и други. Другите са някакви социални политики да се увеличават хората, защото едно общество не може да работи на стари хора. Но съм скептично настроен, гледайки данните. И гледайки нивото на апатия и как се предпочита да се делегира отговорност, вместо да се поеме отговорност. Какво им преди под делегиране на отговорност? В момента решението какво е те са бокуци, ще избереме другите, след това и другите са бокуци. Което се случва, ако погледнете исторически, това не е първия път, който се случва. Случвало се и през 2013, случвало се и през 2000 година, случвало се и през 90-те. На всеки 10 години правят така подмяна на едните лица, които да паразитират с други. Общо взето. И апатията се запазва високо. Може би си не е толкова капацитета като народ. Какво да направя? Решението за човек, който иска да оцелява в тази ситуация е геоарбитраж и така. Или може би държавна работа и да задлъжнява държавата. Това от мен. Честита 2026 година!